Започна прием на документи за подбор на персонал, потребители и социални асистенти в община Враца. Той е във връзка с изпълнение на дейностите по проект Създаване на център за интегрирани комплексни социални услуги за хора с увреждания и техните семейства в община Враца. Екипът на центъра ще се състои от ръководител, социален работник, психолог и медицинска сестра. Те ще консултират и оказват психологическа подкрепа на потребителите на центъра, както и на лицата, полагащи грижи за хора с увреждания в техните семейства. Условията за заемане на длъжностите в Центъра за интегрирани комплексни социални услуги са публикувани на интернет страницата на община Враца. Информация може да се получи и на място в град Враца на улица Стефана Кесавов, 6, етаж 3 в стая 96, а срокът, в който могат да се подават документи за екип на центъра, е 31 август. За длъжността социален асистент, крайният срок за прием на документи е 11 септември. Всички избрани лица ще бъдат наети на трудов договор в рамките на проекта. Проектът е на стойност близо 390 000 лева и се финансира по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Неговата цел е да се подобри качеството на живот и достъпа до услуги за социално включване в община Враца.